Добър вечер всички и разбира се благодаря за интереса към поредния вебинар на Адмиралс. Аз съм Борис Петров, финансов анализатор на Адмиралс България и се надявам, че в следващите минути съдържанието, което съм приготвил за вас, ще ви бъде от полза и ще ви даде достатъчно информация, така да бъдете по-уверени в взимането на решения при търговия и инвестиции на финансовите пазари. В следващите седмици, а може би и месеци. Тъй като знаем, че обикновено оценките имат малко по-дългосрочно влияние на пазара. Все пак, преди да започнем, трябва да ви кажа, че търговията с финансови инструменти, договори за разлика, акции, ETF и предлагани от Адмиралс, носи високо ниво на риск, което не е подходящо за всички инвеститори поради сложен им характер. Това съдържание е само с информационни и обучителни цели и не трябва да се счита за съвет за покупка или продажба на финансови активи. Винаги трябва да правите свой собствен анализ преди да вземете решение за търговия и инвестиции на финансовите пазари. Никога не се предоверявайте на един или друг анализатор, независимо дали съм аз или някой друг. Така. Продължаваме напред и така както винаги, когато става въпрос за пазарите, първоначално ще прегледаме представянето на пазарите. Тук е за последните 12 месеца. Последните 12 месеца виждаме, че японският Никей е добавил така солидните, можем да твърдим, 16,48%. Не знам защо, обаче съм пропуснал NASDAQ в тази графика, където доходността е доста по-висока от тази, от тази на японския Никей. Виждаме под японския Никей S&P 8,50%, 8,5%, DAX 7,24%. Всъщност това са пазарите от началото на годината, извинявайте. Не за последната една година. И фактически виждаме, че основните и на всички континенти имаме печалби. Тези печалби са се натрупали леко към тези, които се натрупаха от миналата година. Ние знаем, че през миналата година имахме един доста, доста успешен пазар на S&P 500 и като цяло така, S&P спечели може би около 34% за последните 12 месеца. Към момента виждам данните. NASDAQ е на 53% за последните 12 месеца. Въобще е едно фантастично представяне на много, на много от индексите, когато става въпрос за Nikkei, тъй като той в момента е интересен тук. Трябва да кажем, че той за последните 12 месеца, не от началото на годината, като е тук. Въпреки, че той от началото на годината представя блестящо. Виждаме с 17%. Това е за малко повече от 2 месеца, мисля, имам блестящо представяне. Nikkei е добавил около 38% за последните 12 месеца. Това ни говори, че като цяло имаме едно широко рали, така, рали разпространено, не скоро широко, а разпространено на всички континенти. Може би като изключим Китай, където имахме доста слабо представяне, въпреки че вече виждаме, че Hang Seng отскача леко, но Shanghai Composite загуби около 6% за миналата година. Останалите големи пазари завършиха с ръстове и за последните 12 месеца, така как само Китай загуби около 6%, останалите основни пазари са с ръстове. Важното е, както казах, че имаме рали разпространено на различни континенти. Тоест, като изключим Китай, останалите пазари, останалите големи, основни пазари върват нагоре. Въпреки това, че изглежда така широко разпространено рали, когато погледнем секторите за последните 12 месеца, ще видим едно фантастично представяне на XLK и XLC. Това са, тук също да ви кажа, тук са изобразени и дейностите сектора на S&P 500 и S&P 500 с SPX в синьо. Представянето е за последните 12 месеца. XLK, най-горе, който виждате с 57% близо. Това е технологичен сектор в S&P 500. XLC е комуникационен сектор в S&P 500. Вече казахме, че S&P е добавил около 34% преди днешната сесия за последните 12 месеца. XLY, това е потребителски дискреционен сектор, е добавил приблизително същата стоеност като S&P 500. И от тук надолу виждаме финанси, индустрия, здравеопазване, материали, недвижими имоти,
енергия, основни потребителски стоки и комунални услуги, които вече по-надолу комунални услуги ще трябва да се доста слабо за последните 12 месеца. Но над S&P 500 равно погледнато има само два сектора с грандиозна възвръщаемост, много по-висока от останалите. Тоест, като погледнем едно такова рали, вече почваме да си мислим, че то колкото и широко разпространено на географски принцип да е, все пак то не е кой знае колко разпространено по сектори. Тоест, секторите, които бият S&P 500 за последните 12 месеца, са само два. И имаме един, който е съвсем близо до тази възвръщаемост. Но все пак са два. Секторите, които, т.е. следователно, секторите, които се представят по-зле от S&P 500 са 9. При едно по-широко разпространено рали би трябвало, примерно, да имаме хайде не 5 на 5, ама 6 на 4 или 4 на 6 сектора, нали? Съвително по-равномерно разпределение от тези, които са над и тези, които са под S&P 500. Можем да влезем и малко повече в детайли, като разгледаме стиловете. Тук имаме представянето на последните 12 месеца на различните стилове. Растеж в червено, стойност в синьо и дивиденти в оранжево. За последните 12 месеца, като това е спрямо представянето на S&P 500. Виждате, че всеки ETF, който следва акциите с растеж, с дивиденти или с стойност, е отнесен спрямо S&P 500. И тук очевадно, вече очевадно се вижда разделението на пазара. Тоест, де-факто мотора на пазара е почти изцяло в акциите с растеж. Както видяхме преди малко, а и ние знаем традиционно, че акциите с растеж са в технологичния, комуникационния и традиционно потребителски дискреционен сектор. Именно тези, които видяхме тук начало на тази графика, че са първите три. Именно там традиционно влизат акциите с растеж. В същото време виждаме, че акциите със стойност и с дивиденд са с много слабо представяне. Изключително слабо представяне за последните 12 месеца. Тоест, можем да заключим, че инвеститорите, които са заложили на растеж последните 12 месеца, печелят, останалите инвеститори обаче губят. И то губят сериозно, докато тези, които са заложили на растежа, печелят се. В същия момент, като разделим това на представянето на великолепната седморка под Макс в червено, S&P и RSP. RSP е средно претегления индекс. Тоест, ние знаем, че S&P 500 традиционно е индекс, който е претеглен според пазарната капитализация. В RSP проследява представянето на компаниите от S&P 500, ако индексът беше с равно тегло. Т.е. всички компании в индекс имат равно тегло. Представянето тук е от началото на месец април, тъй като именно този ETF Max, който виждате, започна съществуването си тогава, т.е. Тук става въпрос за около 11 месеца, не за точно 12. Затова виждате и разминаването между представянето на S&P, т.е. там бяха около 33-34%, а тук са около 27-28%. Така, виждаме, че великолепната седморка е с близо два пъти по-голямо представяне, отколкото S&P 500. И също време виждаме, че средно претегления индекс, т.е. в който всичките компании имат еднакво тегло, се представя доста по-слабо, отколкото индекс, отколкото S&P 500. Което отново ни навежда на мисълта, това като говорим с предишните графики, и тук може да кажем, че отново имаме едни малко наброй компании, които издърпват целия пазар нагоре. И всъщност все така по-малките, останала част от компаниите не могат да догонят, въпреки че виждаме, че индекса средно претегляне също започва да расте. И почва така да повтаря поне представянето на S&P 500, което ни казва, че може би до някъде имаме разширяване на рънка. Наистина може да имаме разширяване, но въпреки това смея да твърдя, че при положение, че великолепната седморка е с близо 30% тегло в S&P 500, и това сме го говорили, то ние не можем да говорим за кой знае каква диверсификация в индекса. И си знаем, че наистина, въпреки че ралито се разширява, има все повече компании, които поскъпват, знаем, че индексът продължава да бъде много силно зависим от
топ 7 компанията, дали която се мърка. Тази се мърка, разбира се, ако от този ETF извадим представянето на Тесла, например, и на Apple, и ще видите, че така една петорка или дори четворка ще направи още по-добро представяне, тъй като Тесла да пада от началото на годината, и не само още вече може 4 месеца акциите на Тесла падат. Apple има затруднения в очите, видяхме, че приходите не нарастват с темповете, които искаме, той дори намаляват. Така че, т.е. в последните отчети, не за всичките, но имахме няколко отчета, в които приходите намаляваха. Така че великолепната седморка, според мен, се превръща в петорка или дори в четворка, което според мен показва фокуса на пазара върху все по-малко и по-малко компании. А около отчета на Nvidia, само преди около 3 седмици, помним каква лудост беше достигнала пазара, т.е. целият пазар беше фокусиран само върху една акция. Тук дали тази акция ще поскъпне или ще спадне, не е толкова важно. Важно е, че риска е огромен за целия пазар, т.е. когато сте инвестирани в целия пазар и целият пазар се съсредоточи върху една акция, много е вероятно тази акция да е свръхнаценена и пазара да е силно концентриран в нея, с което да намеква, че имаме проблем. Имаме сериозен проблем. Пак казвам, ние не можем, докъде ще стигне Nvidia, дали ще стигне 1000, 1500, 2000, 3000 и така нататък, ние това много трудно може да го прогнозираме с точност. Може да прогнозираме обаче, че тази концентрация в една, две или няколко наброя акции, особено в една, е голяма червена лампа за инвеститорите, че имаме свръхконцентрация в наценени компании, което увеличава рисковете на тази компания. Имахме и огромна волатилност около отчета, което доказва, че пазарите са свръхнажежени около тази акция. Когато говорим за стойност и за растеж, всъщност тази графика трябваше да разгледам преди малко, аз съм променил подреждането, но мисля, че пак ще свърши работа. Виждате, когато това съотношение върви нагоре, това е и премията за следващите две години на акциите с растеж спрямо акциите с стойност. И виждаме, че средната е около 57%. Виждаме, че в момента обаче акциите с растеж стават много по-скъпи. Тоест премията спрямо акциите с стойност става много висока. И виждаме, че доближаваме нивата от 2020-2021 година, когато имахме сериозна корекция, имахме мечи пазар. И дори доближаваме нивата от времето на dot-com балона 2000-та година. Това е графика на Goldman Sachs, която най-просто ни казва, че оценките на акциите с растеж определено е завишена спрямо акциите със стойност и спрямо историческите нива на това съотношение. Което също е една червена лампа. Ето и това е съотношението на същия RSP, спрямо SPY. Както казахме, виждате, RSP е Equal Weight индекса с равно претегляне, извинявам се. Не средно претегляне, а равно претегляне. S&P е представен с SPY, което си традиционния S&P 500 с претегляне спрямо пазарна капитализация. Виждате, че съотношението е близо до 12-те стойности за последните 5 години, въпреки че отскочи, което потвърждава теорията, че имаме леко разширяване на ралито, то остава много близко до дъното от 2020 година. Което ни показва още веднъж, че акциите със стойност така и въобще целият пазар не се намира в кой знае колко оптимистично настроение, а по-скоро малко наброй компании издръпват целият пазар нагоре, както говорихме преди малко. Ето още една графика на Goldman Sachs, която много ясно илюстрира оценките на, като говорихме преди малко, великолепната седмовка, целият индекс и останалите 493 компании извън великолепната седмовка. Тук трябва да кажем, че виждаме, че S&P 493, т.е. извън великолепната седмовка, има бъдещо съотношение 18, при S&P 500 има бъдещо съотношение 20, а великолепната седмърка има бъдещо съотношение цена печалба от 30, т.е. 50% над целия пазар. Това е една сериозна разлика, драстична разлика, която определено трябва да имаме предвид. Определено трябва да се има предвид,
пак казвам, оценки, тук все пак трябва да направя една вметка, извинявам се, може би трябваше преди малко да я направя, но все пак ще направя една вметка. Оценките не означават, че пазарът утре ще се срине. Оценките, най-вече, т.е. подобни са отношения PS, Price to Free Cash Flow и така нататък, и EV to EBITDA, съотношенията за оценка работят за по-дългосрочната възвръщаемост. Т.е. те ще имат ефект върху акциите, вероятно за инвеститорите, които имат по-дългосрочен хоризонт или поне средносрочен. 12-18 месеца, например. И особено тези, които имат дългосрочен хоризонт. Примерно 2, 3, 5, 10 години. Абсолютно логично звучи, когато купите нещо, което има висока оценка, нещо надценено, да не може да очаквате висока доходност от него в дългосрочен план. Тоест, дори ако отидете и си купите апартамент, който е надценен, вие не може да очаквате да го проведете за много повече, за много повече пари в бъдеще. Както със всяко едно нещо, което си купите и го купите така високо оценено, надценено, то доходността, което може да очаквате от него, не може да бъде кой знае колко голям за дългосрочен план. Тоест, тук трябва да вметнете нещо много важно. От високите оценки не означава, че пазара ще се срине утре, другата седмица, другия месец или след 3 месеца. Това означава, че акциите са надценени, рисковете са високи, пазарът е нагорещен и че дългосрочните инвеститори не могат, за да имат реалистични очаквания, не би трябвало да очакват висока доходност в дългосрочен план. Това означава оценки. А не, че пазара ще се срине утре. Много хора не разбират всъщност как работят оценките и като им кажеш, че нещо има високо PE, той след като акцията продължи да поскъпва един месец и каза, ти преди месец ми каза, че има високо PE. Това нищо не означава. Да, когато търгувате в рамките на деня, на седмицата, на месец, на един месец, когато сте свинг трейдери също, оценките имат по-малко значение. Колкото по-дългосрочен става вашия хоризонт, толкова по-важни ще бъдат оценките за това нещо. Освен това, дори за краткосрочните, за по-краткосрочните трейдери, трябва да се знае, че високо оценените акции вече увеличават риска от понижение. Това трябва да го знаете. Много е важно да разберете как работят оценките, тъй като наистина много хора знаят, познават различни инструменти, но не знаят как да ги прилагат. И си правят погрешните изводи от тях. Тоест, гледат тази графика, казват ти в която седмока е наценена, аз говоря, че е наценена вече еди колко си месеца, и те ти казват, ами то ти говориш, че е наценена от еди колко си време, тя продължава да върват нагоре. Да, това не е невъзможно въобще. Но това продължава да доказва, че пазара остава наценен дълго време. Колкото по-дълго време остава пазара наценен, толкова по-скоро ще наближи момента, в който оценките ще върнат към фундамента. Тоест, или фундамента трябва да се подобри, тоест, при съотношение PE, или печалбите трябва да догонят цената, или цената трябва да се върне към печалба. Това са двете възможности за нормализиране на оценките. Тоест, и отново, когато говорим за наценени акции, при нормализиране на оценките, пак казвам, може печалбите да догонят оценките. Въпреки че виждаме колосални разлики в оценките, нали? И печалбите наистина трябва да са колосални и да нарастат много бързо, за да успеят да догонят тези оценки. И в дългосрочен план това е нестабилно. Това не е устойчива, не е устойчива инвестиция, като не вкарвам в думата устойчива тази модерната дефиниция. Аз съм нормалния израз на думата устойчива. Тоест, когато купите нещо наценено, дългосрочен план не може да очаквате с него доходност. Да, при теорията на по-големия глупак, вие винаги може да купите нещо наценено и след няколко години да го проведете на следващия глупак. Това е именно теорията на следващия глупак. Може да намерите някой по-голям глупак от вас. И това може да работи. Това може да се работи и още известно време. Но за дългосрочен план това не може да работи. Тоест, ако сте дългосрочни инвеститори, за вас оценките имат сериозно значение. Ако сте трейдери в рамките на деня или в рамките на седмицата, оценките имат се по-малко значение. Дори може въобще да не ги. Това беше едно лирично отклонение за оценките, за да може наистина да обясним как работят нещата, как работят те и как трябва да ги тълкувате, за да няма погрешни изводи. Тъй като ние в този вебинар гледахме различното представяне на сектори, но трябва да видим оценките на сектори.
Ето, това е една прекрасна графика. Аз мислих да ви правя различни графики други, но това е една прекрасна графика, която е на Голдман и включва дори според мен оптимистичните съотношения, бъдещите съотношения, които е за фискалните 2 години напред. Аз знам, че много хора, вероятно, които познават PE съотношението, използват PE next 12 months, т.е. бъдещото съотношение цена печалба. Но какъв е проблема с него? В бичи пазар, какъвто се намираме така, т.е. при покачване на акциите, бързо покачване на акциите, много често оценките за печалбите, очакването за печалбите нарастват много бързо също. И когато извадите такова съотношение, forward PE, то може да започне да оправдава някои оценки, така, не напълно, но поне те да изглеждат по-справедливи спрямо историческата стойност. Защото очакванията за все повече и повече бъдещи печалби, така много анализатори екстраполират от ръста на печалбите, примерно последните няколко тримесечия в бъдещето, с което очакват, че той ще се ръста, ще се забърза все повече и повече и печалбите в даден момент ще догонят цена. Именно това е един от проблемите на PE съотношението Next 12 Months. Аз не казвам да не се използва. Абсолютно всяко съотношение има своите силни и своите слаби страни. И абсолютно всяко съотношение и метод за анализ и оценка може да бъде изключително полезно, ако знаете как да го използвате и го приложите на правилните компании и по правилния начин. Тоест, аз тук умишлено съм оставил PE съотношението за следващите 2 години. И тук имаме много хубаво разпределение, т.е. това е леко по-оптимистичното PE. Не е last 12 months trade, така че от trailing PE или минало PE. Това е бъдещото. И тук имаме много, много добре очертана графика с много с прекрасни разпределения. Графиката е на Goldman Sachs. В тялото на свеща, това е 25 и 75 е персентил от оценките. Опашките на свеща са 5 и 95 е персентил на оценките. А медианното съотношение е отбелязано с сивата хоризонтална линия, ромбчето е настоящата оценка. Тоест, ако видим ромбчето да е много над тялото на свеща, тоест над 75-я персентил, то може да очакваме, че в исторически план този сектор е надценен. И може да видите, и пак казвам, това е бъдещето PE. Умишлено съм го използвал него, защото ако използваме миналото PE, секторът ще изглежда много надценен. Секторите, които в момента са в тенденция, в възходяща тенденция, ще изглеждат много надценени. Тук съм използвал малко по-толерантна оценка спрямо поскъпване. И виждаме отново, вижте къде се намира оценката на информационните технологии, извинявам се, оценката на потребителски дискреционни сектори, които са два от секторите, които нарастват значително. Интересното е, че комуникационните услуги, които са силно представящ сектор, както видяхме малко по-рано на графиката, всъщност не мога да ви припомня, ето е тук, комуникационните услуги, XLC, въпреки огромният ръст, те все още не са въобще надценени. Тоест в сектор комуникации, в ETF-а XLC, въпреки огромния ръст, имаме силно подценени компании. Което е много интересна ситуация, която е добре да разгледат. Ако сте инвеститори в стойност, вие и в сектор информационни технологии и потребителски дискреционен сектор не изглеждат много привлекателни за вас. Особено ако сте дългосрочни инвеститори в стойност. За вас по-скоро интерес ще предизвикат, както казахме, сектор комуникации, който въпреки че е в тенденция, в силна възходяща тенденция, все още е силно подценен.
Вие погледнете друг сектор, който е така в петия персентил, т.е. на дъното на опашката на свещта. Това е основни потребителски стоки. Сектор, който е много дефанзивен, между другото. Това е силно дефанзивен сектор, с качествени големи компании с дивиденти, основно. И именно името му дефанзивен сектор означава, че така, той много често се представя по-добре в по-трудни економически моменти и по-слаби моменти за пазарите. И не е неочаквано, че именно той беше един от най-слабо представящите. Това е ETF-а XLP, който следва този сектор в S&P 500. Ние го видяхме, че това беше история най-слабо представящ сектор след utilities, т.е. след комуналните услуги. Най-интересното обаче, което идва, е погледнете най-вдясно. Енергийния сектор. Оценката на енергийния сектор, според бъдещото PE за следващите 2 години, за следващия fiscal year to PE ratio, както пише горе, е дори под петия персентил. Тоест, това са рекордно ниски оценки за последните 30 години. Виждате, че периодът е 30 години, т.е. не е малък, в който се изследвали годно. Енергийният сектор не е подценен. Той е ултра подценен. Тоест, тези, които търсят възможност дългосрочни инвестиции в стойност, казахме, оценките работят в дългосрочен план. Енергийният сектор изглежда най-привлекателният сектор от всички останали. Като спомена, пак казвам, това е едно единствено съотношение. Всеки от вас трябва да си напише домашното и да направи така анализи допълнителни с други съотношения, за да може да филтрира сигналите, които тук предоставям. Разбира се, не може да направим някакъв цялостен анализ в рамките на един вебинар, а и това не е целта на някакъв. Целта е да ви се дадат известни насоки, за да може да вие както се казва, да си напишете домашното и да вземете информирани решения за вас самите, подходящи за вас, за вашата стратегия, вашата толерантност към риск, вашия ресурс, вашите финансови цели и инвестиционен хоризонт. Така, при нещо, което е друго интересно, може би, виждаме, че финансите, въпреки че бяха един от стабилно представящите сектори, също остават в подценения аспект на под 5-я персентил, т.е. под 25-я персентил. И други комуналните услуги се представят изключително слабо и те също се насочват към това да изглеждат все по-стойностна инвестиция. Но тук говорим отново, пак повторям, за fiscal year 2, т.е. 2 годишно бъдещо PE съотношение и спрямо диапазона на последните 30 години. Важно е да видите крайностите. Най-подценените сектори, определено твърдо, енергия, комуникационни услуги и основни потребителски стоки, най-надценените сектори, потребителски дискреционен и информационни технологии, според това съотношение. Важно е обаче, в момента знам, че всички от вас се интересуват основно от технологичния сектор и докъде ще продължи да върви нагоре, балон ли е, не е ли балон и така нататък. Сега ще разгледаме някои графики и накрая ще кажа моето становище, какво е и как според мен трябва да се мисли за този диспут, има ли балон или няма балон. Ето една графика, на която попаднах днеска и веднага я добавих тук. Това е американските технологични акции като процент от американския и глобалния фондов пазар, т.е. пазарната капитализация на американските акции и на глобалните акции. Забележете нещо много интересно. В момента, на практика към настоящия момент, американските технологични акции са по-голям процент от американските акции, т.е. около 33%, както пише долу до зеленикавата линия, ще зеленикава, няма значение, по-тъмната линия на графиката. Те са цели 33% от американския пазар и този процент е по-висок от този на Dotcom балон. Процентът от световните акции,
на американски технологичен сектор, говорим, процентът на американски технологичен сектор от световните акции също е по-висок от този по време на Dotcom балона и в момента е около 17%. Това ясно показва изключителната концентрация на пазарите в един конкретен сектор. А това не е здравословно в дългосрочен план за целия пазар. Т.е. тук виждаме свръхконцентрацията в един сектор. А тук виждаме нещо също много интересно. Това е Price to Sales Ratio. Едно много приятно съотношение за оценка на технологичен сектор, според мен едно от интересните, защото много от компаниите в технологичен сектор нямат печалби или свободен паричен поток. И за да може така по-масово да анализират технологичен сектор, много често се използва цена продажба, т.е. Price to Sales Ratio. Забележете какво е Price to Sales Ratio на този ETF, който говорихме, XLK, който следва технологичен сектор в S&P 500 в момента. Това е 8.64, т.е. 8 години приходите, 8,6 години приходите на компаниите са нужди за да се изплатят за да се изплатят сегашните инвестиции. Това съотношение е по-високо отново от dot-com балон. Виждате в лявата част първия пик на графиката, който е около 7,5. Ние в момента сме далеч над този пик и вече изпреварваме и пика от 2021 година. Отново казвам, според това съотношение price to sales. Но тук вече се натрупва, тъй като ние гледахме PE, сега виждаме и второ съотношение price to sales, виждаме и концентрацията в сектора, т.е. тук трябва да започне да ни светка червената лампа, че имаме проблем. Ето нещо интересно. Това е price to sales ratio на Cisco и на Nvidia. Тези от вас, които са разглеждали по-обстойно dot-com балона, на мен така с удоволствие го правих малко повече и имам и още някои интересни материали, които съм се подготвил да разгледам за dot-com балона и да прочита. Използвах между другото и чат GPT да се похваля, нали, за изследване на dot-com балона, но той между другото много малко ще имам да добавя към поне това, че от което аз го използвах, въпреки че за други проучвания малко или много помага, но не съм най-големия му фен, но не съм най-големия му скептик, така да кажем. Тук виждаме Price to Sales Ratio на Cisco и Price to Sales Ratio на Nvidia. Т.е. съотношение, да кажем, на български съотношение цена на продажби Last 12 Months, т.е. последните 12 месеца на Next 12 Months, на Cisco и на Nvidia. Какво е интересното? Трябва да отбележим, че по време на dot-com балона Cisco е революционната компания. Тя е, можем да кажем, че Cisco е Nvidia-та на онова време. Cisco има 50% пазарен дял в рутерите и де факто се смята, че Cisco вовеки ще има такъв пазарен дял и ще прави колосални ръстове на печалбите и де факто само Cisco ще продава рутери. В момента, интересно е, че Nvidia има още по-голям пазарен дял. Тя е с 75% пазарен дял. Лично според мен това е, някой би казал, това е по-добре. Лично според мен това е по-зле. Защото конкуренцията ще бъде все по-стимулирана да влезе в този сектор. Тоест, делът на Nvidia може по-лесно да бъде свит. Тоест, все нормално. Ако вие сте технологична компания и виждате, че някаква друга технологична компания с близки до вашите възможности започва да е така или насоченост в една индустрия или близка индустрия, прави колосалните пари или почне това. Ами ще пригодите вашия бизнес модел, така че да влезете на този пазар, който тя прави много пари. Най-вероятно ще трябва да направите конкурентен продукт, който да е по-качествен, или конкурентен продукт, който да е по-евтин. Както всъщност се случва и с рутерите. Рутерите на Cisco, пазарният дял на Cisco се срива след dot-com балона и вече, както виждате, не всички рутери са на Cisco, имаме изключително голямо разнообразие от рутери, имаме изключително евтини и достъпни китайски рутери, както вероятно ще се появят изключително така ниско бюджетни китайски конкуренти на Nvidia. Ние не знаем това нещо. Аз не съм убеден дали има или няма такива. Вероятно има и със сигурност вероятно ще се появят. Тоест, когато имаш такъв огромен марш на печалбата, както всичко има 50% марш на печалбата тогава и 50% тяло, пазарен тяло,
В момента е видео, ако има около 70-75% марш на печалбата и 70% пазарен дял. Това я прави перфектната мишена на останалите технологични компании да нахуят, тъй като те виждат, че тук има огромно търсене. Огромното търсене привлича много компании да увеличат предлагането. Както се казва, как беше? Лекарството за високите цени са високите цени и лекарството за ниските цени са ниските цени. Интересното от тази графика е. Вижте съотношението Price to Sales в момента на Nvidia. 35,9. Знаете ли колко е на Cisco в пика на Dotcom Balloon? Точно толкова. Около 35. Тоест, имаме съвсем сходни стойности. Са, тук никой не казва, че това съотношение на Nvidia не може да достигне 45 или 55. Аз казвам, че имаме сходни стойности с Dotcom балона, имаме сходна конюнктура на двете компании. Тогава Cisco беше революцията, сега Nvidia е революцията. И двете имат огромен пазарен дял, огромен марш на печалбите и двете е много вероятно в следващите месеци или години да попаднат под прицел на конкурентите. Това е абсолютно сигурно според мен, че ще се случи. И дали те ще се преборят с конкурентите си или не, това вече никой не знае, но дали ще задържат огромния си пазарен дял, това е много вероятно да не се случи. Колкото повече конкуренти влизат, толкова повероятно пазарен дял да падне. И именно при 75% пазарен дял в GPU-тата при момента на Nvidia, този пазарен дял много лесно може да бъде, много по-лесно може да бъде свит, дори от този, който беше 50%, колкото на Cisco. Тоест, че според мен, Nvidia изглежда в по-уязвима позиция в момента. Има и още доводи в тази посока. Според мен, все пак технологичен сектор в момента на фона на листата първи беше много силно развит. Има и още гиганти в този технологичен сектор. Ние знаем, че примерно, аз съм сигурен, че някои от големите компании, примерно Microsoft, Apple или някои от другите технологични гиганти също могат да проявят интерес към този бизнес на Nvidia. Вместо да пазаруват на огромни цени, с огромни наценки, те в даден момент ще ми се струва по-ефтино, т.е. вместо да плащат големите маржове на Nvidia, ще ми се струва по-ефтино да се отворят отдел за развой на дейност. За развойна дейност и да си кажат, добре, вие продавате, за нас не излиза по-изгодно ние да си развием този бизнес и да ви станем конкуренти. А те определено имат наличните пари в брой, наличния ресурс, който да направят тези капиталови разходи. И когато говорим балон или не балон, ето една интересна графика на Bank of America, която твърди, че бебе балонът на изкуствен интелект, тъй като те наричат, че изкуствен интелект все още е бебе балон, той вече започва да озрява. Той започва да пораства и виждаме, че започва с светло-зелената графика, ето тук, AI, където пише AI. Виждате, че започва да придобива размерите на предходните балони. Тоест, дали имаме балон или нямаме балон, може да твърдим, че имаме назряващ балон. Дали може да стигне по-високо, със сигурност може да стигне по-високо. Тоест, тук трябва да фиксираме. Всеки балон има три общи неща. Точно три, които винаги са общи. Дали, винаги се твърди, че този път е различно. Винаги тези балони се надуват много повече, отколкото всеки би предположил. И винаги крайна сметка за тук. Тоест, в момента, ако някой тръгне да ви прогнозира докъде ще скочи Nvidia, докъде ще се надуе и балон, наречен изкуствен интелект, това е чиста пръба, хвърляне на зарове, на боб, на гледане на кристала, топка и така. Нали? Много е трудно да се предугади кога ще се спука този балон. Сигурно е, че ще спука, сигурно е, че ще ви обяснява, че този път е различно винаги, че предпоставяме, че ще ви обяснява, че този път е различно и е сигурно, че се раздуе до там, докато почти никой не очаква. Така, сега да видим, тук говорихме защо балон, защо така прилича на балон. Ето обаче една графика, която ни показва, че премията за оценка в САЩ на технологически сектор не е толкова екстремна, когато се коригира за по-високата му рентабилност. Спрямо ROI, виждате долу, най-долу, защото вие не го виждате заради преображението за риск, долу е 12-месечното бъдещо ROI, т.е. return on equity. Възвръщаемост от собствения капитал.
Така, по едната скала е Price to Book Value, 20 месечно бъдеще Price to Book, т.е. цена към счетоводна стойност, а по хоризонталата е цена към т.е. по хоризонталата е възвръщаемост на собствения капитал, return on equity. Какво се получава тук? Виждаме, че все пак при S&P 500 имаме наистина грандиозно високи оценки, но все пак хората твърдят, че не е кой знае колко е екстремно. Мисля, че тази графика е на Goldman Sachs или на DataStream, беше едно от двете, не си спомням. Факт е, че отново, когато виждаме, виждате къде е S&P 500, виждате къде са информационни технологии и великолепна цена. Виждате къде отиват енергията, комунални услуги, финанси, материали. Виждате, когато става въпрос за Европа, виждате къде е MSCI Europe, използвания индекс за изследване на Европа, виждате къде е Granolas. Granolas е европейския еквивалент на великолепната седморка, въпреки че в него няма точно, той въобще не е с подобна конъюнктура технологична, в него имаме много повече, така може да кажем, фармацевтични компании. GlaxoSmith Kline, Roche, Novartis, Novo Nordisk, другите, L'Oreal. Имаме една технологична, много ключова компания, разбира се, ASML и Michel Louis Vuitton. Това е всъщност съкращението Granolas. Това са водещи компании в Европа. И виждаме, че информационните технологии и в Европа, където лидера основно е ASML, Европа между другото има много, много слаба експозиция в информационни технологии, изключително зле формирани иновации и сектор на иновации, това е друга тема. Виждате отново, че информационни технологии отиват над MSCI Europe. Тоест, аз не знам как са изкарали твърдението, че информационни технологии не са чак толкова наценени. Нали? Те са го изкарали основно на return on equity и то бъдещето в return on equity. 12 тук става въпрос за 12 month forward return on equity по хоризонтала. И то наистина е много високо. Но, когато става въпрос за оценка по price to book value, виждаме, че тя отново е много високо. Тоест, да, те имат и аз разбирам логиката, че return on equity е много високо в момента. И че те са го екстраполирали следващите 12 месеца, аз казах какъв е проблема с следващите 12 месеца, но все пак нали, те са, по-скоро тази графика ми изглежда като опит да се оправдае някаква балонизация, отколкото така с точност да се говори, че не е, но все пак аз искам да ви дам някакъв аргумент, някакви насоки, че имаме, че нямаме балон. И това е една графика на Goldman, мисля, че отново, която ни показва, че те ни казват, че де-факто оценката на високата оценка Price to Book Value, което също според мен въобще не е най-подходящото съотношение за оценка на технологични акции, но поне така си мисля аз. Това е мое мнение. Няма да спорим. Оправдай се го с 12 месечното бъдеща възвръщаемост на собствения капитал. Да кажем, че са прави. И ето тук имаме аргумент, защо не се намираме в балон, защо оценката е висока, защото възвръщаемостта на собствения капитал също е висока. Ето още една графика. Тук отново е използвано Next 12 Months PE и ви казват, Big Tech е софтуер, е достигнало 37 хикс, т.е. 37 пъти по време на 2020 COVID-а. В момента не сме там. И сме много далече от 70, които са достигнати по време на Dotcom балона. Тази графика съм, мисля, че даже съм сигурен, че е на DataStream. Тоест, те ни казват тук, че с това съотношение, че ние сме много далече от оценките, дори не само на 2022, много далече от. Не само на Dotcom балона, но много далече от 2021 пика, който имахме. Възход отново на технологичния сектор. Тоест, спора, има ли балон или няма балон, според различните оценки, всеки, който иска да ви докаже, че има или да ви докаже, че няма, може да го направи.
Едно, вие какво, как може да мислите, т.е. по някакъв си случай да бъде мислено? Има достатъчно аргументи да се спори, че има балон. Което означава, има и аргументи, че няма. Но след като има аргументи, че има балон, това означава, че рисковете за вашата инвестиция, особено в дългосрочен план, да държите на ценени компании стават високи. И вие трябва да помислите дали не трябва да предприемете своите действия. Като тук никой не ви казва, влизате на платформата след малко, като свърши вебинара и затваряте всичко. Това не е най-добрият подход. Първият подход би бил да намалите, ако смятате, че рисковете са нараснали, че рисковете за вашите инвестиции са нараснали, да намалите най-надценените компании и да отделите парите в брой за по-подценени или пък за евентуално влизане за изчакване на други сделки, по-качествени сделки. Това според мен е подхода, т.е. ако някой ви казва има балон, продавайте всичко и бягайте. Това е според мен излишен страх. И ако някой ви казва няма никакъв балон, не се притеснявайте, давайте до откат. Това също не е въобще качествена идея според мен. Качествената идея е човек да седне, да направи трезва преценка, трезва оценка на пазара, на собствените си инвестиции, на собствените компании, които притежава, и да помисли дали колко са големи рисковете според него при тези оценки, каква потенциална доходност може да очаква при тези оценки и с съответствие за своите изводи да реши евентуално, казвам евентуално, да намали инвестицията си в надценени компании. Това е една от възможностите. И според мен най-добрата опция. Пак казвам, крайностите, продавай всичко и бягай. Или купувай и дръж, няма проблеми, и свиркай си, всичко е наред. Нали? Това са, според мен, недостатъчно качествени съвети. И сега вече ще ви призова всеки от вас да зададе своите въпроси, тъй като се случваме към края на вебинара. Секция Q&A, Questions and Answers. Всеки може да зададе своите въпроси, да обсъдим интересните теми. Докато задавате въпросите си, казвам се, че няма глупави въпроси, няма тъпи коментари, който ви интересува по темата секция Q&A, Questions and Answers. Така призовавам да се присъедините към нашия Telegram канал, където споделяме абсолютно цялата информация, която генерираме. И разбира се, да се абонирате за YouTube канала ни, където споделяме всички записи от нашите вебинари. Сега очаквам вашите въпроси. Надявам се, че ви е било интересно. Разбира се, може да споделите и обратна връзка. Радвам се на обратната връзка. Винаги е добре дошла за нас, за да знаем как се справяме, дали предоставяме интересно съдържание, дали не е интересно, какво може да подобрим. И така, затова напишете ни обратна връзка в коментар в YouTube, в ревю в Google или където и да било другаде. За нас винаги е добре. Може да ни върнете имейл. Виждате имейл bulgaria@miralmarkets.com. Можете да се обадите в офиса, ако решите телефона, ще го открите на вебсайта и така нататък. Въобще обратната връзка за нас е важна. Сега в момента виждам, че няма въпроси, което аз ми ще дава доста време, около минутка две, така за въпроси. След като няма повече въпроси, аз се да ви задържам. Възникнат ли такива въпроси, винаги може да свържете с нашия екип да ви помогне. Аз ви пожелавам да взимате много информирани решения, когато търгувате и инвестирате на финансовите пазари, да имате много успешни сделки и разбира се да не пропускате и следващите вебинари. Приятна вечер!